Вероятно, никога не сте забелязвали това, но камионите крият една тайна. Тази гладка езда, която виждате, всичко идва от една на пръв поглед обикновена листова пружина. Когато камионът е празен, карусерията се усеща мека и еластична. Когато е натоварен, се задействат повече слоеве на пружината, превръщайки шасито в стабилна платформа, твърда като скала. Стоманените плочи се плъзгат една срещу друга, създавайки триене, което абсорбира неравностите, действайки като вграден амортисьор. Но при многоосовите камиони този прост дизайн може да се превърне в бомба с закъснител. Има опасен физичен проблем. Когато първото колело удари неравност, целият камион може да се повдигне, оставяйки второто колело висящо във въздуха. Напълно безполезно. В този момент всички 20 тона товар се удрят върху една ос. Така камионите губят контрол. Решението? Тази скромна малка метална част, наречена изравнител. Тя натиска повдигнатото колело обратно надолу, като едновременно с това балансира натоварването, задържайки и двете оси здраво на земята и камиона стабилен като скала. Това създава перфектен динамичен баланс.